За какво можем да използваме видеото в обучението? Ами, видеото, всички знаем, е атрактивно, интересно за младите хора, с удоволствие го гледат, повишава техния интерес и мотивация, тъй като е много по-лесно да се гледа, отколкото да се чете. Всички знаем, че атрактивно не само в смисъла на обърнатата класна стая, а и изобщо на всичко за обучение в всякакъв смисъл. Видеото е също удобен начин за преминаване през материала на урока, може да подобри процеса на запомнене, въпреки че, разбира се, не може да подобри, да замести изцяло ученето чрез правене. Смятам, всички сме съгласни, че най-добрият начин е учене чрез правене, но все пак теоретичните аспекти, нали, в някои случаи могат да бъдат успешно представени чрез използване на видео, и това е добър метод за представяне на материала като алтернатива на останалите начини. Кои са предимствата на видеото? Ами, лесен достъп, нали, достъпно е от всякъде, с всякакво устройство, по всяко време, бързо привлича вниманието, повишава мотивацията и ангажираността на учениците. Факт е, че учениците с удоволствие гледат видео. Увеличава също разнообразието от методи за учене, спестява време на учителя. Разбира се, самото разработване изисква време и усилия, но веднъж разработено, то може да се гледа много пъти, не ограничен брой пъти. По-ниски разходи в сравнение с обучението на живо. Нали, не е необходимо да има учител в реално време, който да представя материала. Може да се използва онлайн и да бъде персонално ориентирано. По този начин ученика остава с впечатление, че единствения обучаем и всичко е насочено към него, което не се случва в група. Основни видове видео. Най-очевидният вид обучителни видеа е видео с уроци или лекции на живо. Това е очевидният начин за представяне. Учителя застава и се записва лекциите или уроците на живо, докато говори, например, с цел използване при подхода обърната класна стая или в връзка с даване на възможност на ученика да гледа урока или лекцията много по пъти. Друг вид видео, много използван, е запис на екран или скринкаст. Това е много често използван начин в най-различни случаи. Например, представяне на някакъв вид софтуер, някаква работа с софтуер. Смятам, всички сте виждали такива видеа, при които учителя или учителя представя даден сценарий, например разработване на видео, докато обяснява, той записва действията си в софтуера и по този начин обикновено се вижда, докато говори, обикновено в единия ъгъл на екрана. Това, разбира се, не е задължително, но общото взето повишава ангажираността на ученика, защото той вижда, че някой му говори, някой стои от другата страна, докато в противен случай малко остава с впечатлението, че сам и слуша някъде нещо. Някои програми за запис на екрана съм изредила на слайда. Те всички имат и безплатни версии с някои ограничения. Не смятам да се спирам на тях, защото те общо взето се свеждат до стартирай видеото, нали? Подготвяме си софтуера, влизаме в него, казваме стартирай видеото и видеото започва. Записваме действията си известно време и на края даваме стоп. Общото взето до това се свеждат, нали, няма нещо много особено за обяснение. Хубаво е при този случай видеята да не са много дълги. Това общо взето важи и за другите видове видеа. Като казвам, не е много дълги, разбирам, общо взето около 10-15 минути. Това, разбира се, е чисто субективно. Сега, естествено, че в някои случаи може да се наложи и по-дълго видео, но общо взето много дълги видеа
Учениците не са много склонни да гледат, общо взето могат да загубят интерес. Естествено, пак зависи от ситуацията. Така че на този вид няма да се спирам. Те са доста ясни. Обикновено имат някои в безплатните версии, имат някои ограничения, някои за размера на видеото, някои за слагат логото, някои друг вид ограничения, но общо взето вършат достатъчно работа за обучение. Друг вид обучително видео са така наречените видеопрезентации или видеокапсули се водят в англоязичната литература. Нали, всички знаем, презентациите са един широко използван метод за представяне на най-различни концепции, най-различни идеи по структуриран начин. Освен това, използването на презентации подобрява и меките умения на учениците, учи ги да представят нещата структурирано, в по-стегнат начин, да извлекат най-важното, което е сред ценните умения. Видеокапсула обикновено се разбира някакво кратко динамично видео. Значи ето, най-общо с него можем да направим различни видове видеа. Ето, първия вид е да записваме действията на екрана. Това е в вариант на видеята, които казах за запис на екрана, плюс нашата снимка, на видео всъщност, докато говорим. Имаме също най-различни други варианти. Имаме много варианти на шаблон. Сега някои са платени. Ето се появяват в дадения ред. Разбира се, тук мога да вмъкна и допълнително слайдове. Мога всеки слайд да го да добавя сцена само, че се водят. Тук същото е, същата идея. Някъде са фреймове, за същото става дума. Мога да разменя, мога да го изтрия, да го дублирам. Тоест нещо подобно на работата с PowerPoint. Освен това, всеки слайд мога тук да му напиша ето нов текст, примерно Welcome to my клас. Значи, напишете в телефоните, ето го адреса, www, може и www.google.it, че ви иска юзернейм, напишете си някакво име, това е игра, разбира се, нали не е изпит. И ето го номера на играта. Виждате телескина, само че се стана много дълго, може да не го виждате най-дълго. Кое е дигиталните ресурси са пречка между учителя и ученица. Да.